Хора, сега ще ви покажа гледката в Краси. Ето тук. Нет. Не. Вижте си, има път. Чакай. Така. Аз минавам от най-лесния път. Вижте гледката. Чакай, има и от по-хубаво място гледката. Чакайте, хора. Вижте. Ето е нашата... Да, има картинки на котенци. Ей, такива картинки. Тази, която да не ви я показвам. Да я игнорирате. Да. По-добре да не я гледате, защото не знам защо Чичо ми си е сложил такава картина. Ето 4 по 4. Ето. Ох, не мога. Ние между другото в училище вече сме взели таблицата с 8. Вие пишете в коментарите, ако сте на училище и в кое училище сте и как се казвате. Интересуваме просто, защото ми е интересно. Защото вие хората, които сте там... Чакай сега. Да, интересно ми. Просто не знам защо. Между другото, вчера бях на рожден ден. Искате ли да видите нещо? Имате ли страх? Това нещо. Това е мравка. Знаете ли, че някои мравки са отровни? Има едни отровни мравки. Ще хора. Мравка. Не ме е страх от мравки. Честно казвам, не ме е страх. Просто ги убивам. Ама по някой път не ги убивам, защото са животинки. Ой, тук мравчице. Светка, мила мравчица. Не знам къде отиде. Ето я. Не знам дали я виждате. Да, май се вижда. Отива пак назад. Просто ще остава на мира. Добре. Отива си. Чао, мравчица. Падна на земята. Чао, хора. До нови срещи.